Какво става YouTube? Аз съм Брандон Крейзи и сега сме в Skype Action PvP и ще направим ревю. Прилетих на YouTube и сега тук изпълня. Доста е готин спална. Ето. Якъв се минава джъмпа, тук има джъмп. И да почваме с ларповете. Ларповете. И след така пълно с SMS там. Ето. За връзка на уния разкози Антуан Дона 1505. И тук е тези коти. Тук е World Draw Party. И да. Тук Warpenchant. Тук е спална. Warpent. И тук е Warpent, ще го покажа. Тук е някой с който си пак съм подготвен. Ето Гуенда, дупката. Ето е тук. Тук дупки, почта, мъчта. Ето Гуенда целент. Оп. И да, титлите доста яки, да, по левове такива. Тук факша, няма смисъл. Ларфу, няма. Да, смисъл направо Ларфу. Ларфорс, тук. Ушени спитки, митки. Фая. Warp-jump. Warp-jump има спална, ама ще отидем. Гледай неща. Тук е джъмпа. Ще имам лек и ще убия бамчо. Warp me games. В Adventure че ще сня Warp me game. Warp me. Сега тук Warp me. Арминетър не държа бука. Тук за пърпъл не става. Мисля, че пи. И тъпък сега там няма. Да, тук е много яко. Те от Боскрафта са окопнали. Warp Repair. И те на ограна направо да и пич, една пържалка съм храни за джектор. И тук става, само тук краля, ебам се. И там мамо се изкарват пари. Например, тук идват, че съм го повидал 9 годба хати от неща. Тук
Тук залих само годно. Не, също. Чакай, сега. И тук разсилваме. Силваме. Дъма блок, пък емералда. Емералда за мен е си играе с него. Не знам. Сме бара човек. Някаква китка. Бус 5 им дава. Върп 15 000 върп SMS, тук ранговете, донатор 1 месец, легенд. Евент всяка от евент всеки ден на леопасенца. Да, и от тук имаше една фулка с някаква брадичка, много готин сет. Право ме радва. Много се радвам. И лайк 3 последно. И след тук съм с Pro двойка. И така Warp 3. И за последно мисля да покажа на спална. И ще продължим. И тук съм спална пак. Ще тия да един път да го мина така. Мах нищо, няма. Така, бата. Така, като прочета. Не. Аз съм уинер. Да, уинер знам ли да падна. Да, господа, това беше от мен. Надявам се клипа да ви хареса. Влизайте в сървърчето, готино е. До скоро!